продължаваме с следващото видео, където към сока от моркови ние ще добавим червено цвекло и ябълка, за да получим един от най-полезните и уникални сокове. Сега, за целта ще върна сока от моркови, който изцедихме в предното видео. Ще го върна отново в каничката. И ще добавя първо червено цвекло. И аз съм си подготвил едно червено цвекло, обелил съм го сурово, предварително, поради простата причина, че това нещо цапа изключително много. Даже ми беше отцветило ръцете в червено. Не дей, тръгнеш да правиш сок червено цвекло, просто винаги има едно, че може да стане голяма свещена. Просто поради простата причина, че наистина много силно цветява това нещо, ако ти отиде под дрехите, просто няма спасение. И това е причината да съм си го подготвил предварително и тук има малко ябълки. Сега, от гледна точка на съотношението, червеното цвекло трябва да е не повече от 20% от целия сок. Нали, не да си правиш примерно половин литър сок, където 400 мл, може би 80% са само червено цвекло. То може да е, както ти казах, 20, 25, 30% от целия сок. Основата трябва да е морков и после ябълка. Значи морква и ябълката може да са поравно, но идеята е да не прекалява с цвеклото. Нали? Може да е повече ябълка. Аз честно казано си правя сок само от ябълка и от червено цвекло. И идеята ми е, както вече споменахме, където говорихме за сока от ябълка, че той може да действа разхлабително. Аз съм се убедил, и това е изключително ценна информация, аз съм се убедил, че когато към сока от ябълки добавиш червено цвекло, този разхлабващ ефект вече го няма. Тоест ти спокойно вече можеш да излезеш някъде навънка и без да се притесняваш, че може всеки един момент да си доходи до туалетна и така нататък. Сега, другото, което е много важно, когато се прави сок от морков, червено цвекло и ябълка, е много важно първо да смелиш моркова и червеното цвекло. И това е поради проста причина, че когато това се случи, както ти показах в предното видео, ти можеш да вземеш остатъците и да ги пуснеш наново и да извлечеш още сок. Докато при ябълката този момент го няма. Ябълката просто веднъж като мине през машината, остатъците от нея не могат да се използват за извличане на допълнително сок. И идеята е да смелиш първо моркова цвеклото, после да го миниш пак, нали, ако искаш не го минавай, нали, просто ще губиш, няма да извлечеш на 100% цялото съдържание от сок. Но след като ги минеш два пъти, най-накрая пускаш ябълката. И другото, което е, както с теб разгледаха, ябълката образува пяна. Тоест, ако я пуснем в началото, тя ще образува отгоре пяна и сока от морков и цвекло, който после ще падне отгоре, трябва да мине през тази пяна, окислява се, общо взето не е добра идея. Запомни, първо морков, после червено цвекло и минаваш още веднъж, нали, цялата каша, ако искаш, и най-накрая ябълката. И аз се захващам за работа. Сега, когато правиш комбинация от няколко вида сок, задължително после трябва да се смесят в един съд, за да може да се разбъркат добре. И за целта ще взема и това шише от минерална вода, където ще смеся сока.
И другото, което си има предвид, когато слагаме ябълка, в който да било сок, и между другото ябълката е единствения плод, който може да си позволяваш да смесваш по този начин с зеленчуци. Ябълката е нещо уникално, за това говорим в друго видео. Идеята е, че когато има ябълка, винаги трябва да изчакаш и тази пяна да се отдели. Нали? Сега в случая аз ще почистя малко с костисквачката, не на 100%, понеже когато има червено цвекло, наистина е опасно човек да не се отцапа. Аз не искам да се цапам сега. Ще изчакам малко сока, да може да се отдели тази пяна. И след това ще го налеем в това шише. И между другото, когато правиш сок, или комбинирай зеленчуци, или комбинирай само плодове. И отново повтарям, ябълката прави изключение. Друго, което трябва да имаш предвид, не дей да правиш много сок от нещо, което реално е прекалено голямо като количество, ако не е цеден сока. Примерно да хванеш една кофа огромна с магданоз и да я направиш на сок. Примерно от магданоз може да слагаш съвсем мъничко, може би 25-50 мл на една такава кана или нещо от сорта. Не дей да прекаляваш със сока от червено цвекло. Не дей да си правиш сок само от лук и някакви такива неща, защото това нещо просто няма пиене. Аз съм си правил експерименти, щях да звъня на бърза помощ. Просто следвай неща така, както аз си ги показвам в тези видеа. Ние с теб ще правя колкото се може повече видове сок и ти няма да имаш абсолютно никакви проблеми. Естествено експериментирай, ти ще се усещаш по себе си, може би някой сок няма да ти е толкова вкусен. Може би ще предпочиташ определена част от продуктите в сока да са повече, примерно повече моркови или повече ябълки и така нататък. Сега, често казано, като се замисля, няма нужда сега да се занимавам с почистването на сокоизтисквачката и направо ще преминем към наливането на сока. Другото, което е много важно да имаш предвид, предварително си подготви място, където ще правиш сок. Сега, примерно, ако тази мивка е пълна със съдове, може би догоре, аз няма да има място, къде да измия части от сокоизтисквачката. Прави така, че да е улеснен целият процес, да не ти е сложно. И сега вземем въпросната фунийка и започваме да прецеждаме сока с цедката. И първо ще потече само сока от моркови, после смесва се с сока от червено цвекло, което смиляхме после. И така. Този сок е изключително полезен за регулиране на кръвното налягане. Тоест, ако ти е ниско, този сок ти го покачва до нормални граници, доколкото е възможно, а ако ти е високо, ти го смъква. Баща ми имал проблем с кръвното, за съжаление той е още много далеч от тези неща, понеже разбираш и хората трябва сами да вземат решение за себе си, че искат да направят някаква промяна. Значи колкото и да искаш да помогнеш на един човек, колкото и да му обясняваш, да му говориш, просто нещата не се получават. Аз съм му казал, нали, вземи си една сокоизтисквачка, прави си сок, аз понякога правя и му нося, нали, но не работят така нещата. Той е прекалено му е затворено съзнанието за информацията, от която има нужда, нали, да знае и съответно после да приложи. Сега, махнах разпределителя, защото в един момент той почва да пречи, като виждаш, че не можеш да излезеш повече сок, махаш разпределителя и това, което има вътре, понеже не изчаках достатъчно дълго, пяната още не се е отделила достатъчно добре, но това няма да ми пречи, нали, да извлека още сок. И тук вече се спира и се помага с пръст. Може да изглежда нелепо отстрани. И накрая остава една каша, която аз се натиска и пуска още повече сок.
И сега това са неща, които, са практики, които аз съм свикнал да прилагам, нали, да извличам максимално сок. Те пък, ако не ти се занимава, може да спреш тук и така нататък, но аз се стремя да извлека максимума от ситуацията и да се здобия с колко се може повече сок. И ето идва един момент, когато, не знам дали се вижда на камерата, когато остава вече вътре само някаква пяна гадна и с нея няма да се занимаваме. Ние няма да я пипаме, ние ще я изхвърлим. Това фактически е последната цедка. И нашия сок е готов. Сока на дълголетниците, както го наричат, изключително приятен. Между другото, вкусът е уникален. Аз отново няма да го опитам, поради проста причина, че снимам тези видеа едно след друго. И в първото видео вече пих сок от цитруси, от грейпфрут, портокал и лимон и не искам да ги смесвам, все още изчаквам. Усещам, че в стомаха ми има още сок. И това е. Когато отново повтарям и не е случайно, не се чудя какво да кажа, просто когато има червено цвекло, много внимава, изключително много цапа. Така, затварям шишето и готово. Сока е готов. Вкусът е много хубав, леко сладникъв, просто е нещо уникално. Сега, често казвам, може да пробваш да... съжалявам. Може да пробваш да смачкаш шишето, за да може да няма въздух. Примерно е така, нали, по-добре. Можех и още повече се постарая, но идеята е да го консумираш веднага. Нали, не да го чакаш сега с този сок, примерно ще го оставя на страна и ще го изпия, да речем, след един час. Но това е. Това е всичко, надявам се, си разбрал какъв е принципа. Няма нищо сложно, този сок е един от най-полезните. И в следващите видеа продължаваме да разглеждаме различните видове сок и как точно да ги правиш бързо, лесно и ефективно. Чао от това видео и аз те чакам в следващото. Чао!